490. Когато слушам за Христа, ликувам от сърце. Тайно в нашите сърца.
Нека стихо упование се облегне на Отца. С тази радост съвършена сам Христос ни изпълни. Нищо в цялата вселена в нея няма да се мени. Нищо в цялата вселена в нея няма да се мени. Айде тази 90-та. Започня. 490 на ред, я знаеш. 490. Stop.
кажем, молите за Христа. 4:9:1. Бурите житейски няшка паднешли, пътя ти кога покриват облаци. Спомни всичко жалко от ти е дари, и ще видиш колко влака те е бил. Милостите мои припомни, всичко по-верно повтори, припомни си моето солил, и ще видиш колко влака те е бил. И твоята душа не ти, или земна грижа няма те смути. Милостите Божи спомнят си тогас, и ще го възвалиш и върхози час. Милостите Божи припомни, всички по-дърно повтори, припомни си, що е те солил, и ще видиш колко млака те бил. Гледаш и богатствата на тази земя, мислей за небесните съкровища, всяка твоя нужда Господ ще снаби, само тихо уповай на Него ти. Милостите Божи припомни, всички по-дълно повтори, припомни си, столил, и ще видиш колко влакам тебе бил. О, мудри сте духом, влезай на Христа, с Божия сила побеждавай ту страта, с паметта си милостите му пази, тъй отрава ще намериш пътя си. Милостите Божи припомни, всички по-дърно повтори, припомни си, що е теб столил, и ще видиш колко влакам те. Кой? 501. Некрасиви речи моби, нито песни е живота ми, сами служи живота вече не е. Всичко в тебе имам, о Христе, на небо Боже лепота е мя, нека те нужда пием, нужда сте се стремя. Ти си сам желание мое, всичко в тебе имам, о Христе. Бурите в моята душа, виждаш ти и даш тишина, дай да те познавам по-добре, всичко в тебе имам, о Христе.
опора и покой, крепости, защита, спасе мой, Ти, блаженство, вечно за Тебе, алилуя, всичко в Тебе имам, о Христе. Нека да застанем молитва да призвеме нашия Спасител, да заедно между нас, да ни посети, да смее товарят ни и да ни даде нови сили в борбата за Бога. Нека се молим, братя. Thank you.
Благодарим ти, че
Само Ти си единствени и съвършения нашия баща, спасител, изкупител, усъвършител и универсален Слово. Благодаря Ти, че си ни подарил най-съвършеното и свято Слово. Благодаря Ти, че си ни подарил Алфата и Омегата и Ти си самата Алфа и Омега. Благодаря Ти, че Ти си Словото на живота. Благодаря Ти, че Ти си пътят истината, в която трябва да вървим, и че Ти си единствената врата, през която трябва да влизаме и да излизаме. Благодаря Ти, че гледайки на небесата, ние можем да видим Тебе, Господи. В духа Ти можем да видим Тебе и да призовем Святия Дух, който да дойде и да ни обладае, и да ни даде онази сила, която да ни направи истински съвършени, истински святи, истински чисти, по-истински последователи и деятелни сътрудници. Господи, времената стават все по-трудни и все по-чудификателни. Сатаната се развихря с огромна сила, иска да ни залее и да ни погуби. Обаче Ти, Господи, си най-силният. Ти преодоля смъртта, Ти потъпка смъртта и възкръсна за вечен живот. Както беше вечен, така и на нас реши да подариш този вечен живот. И помогни ни, Господи, да осъзнаем каква е силата на спасението и вечния живот, за да го придобием. Помогни ни да се молим непрестанно за прошка, за очистване и за усъвършенстване. И винаги навсякъде мисълта ни да е съсредоточена върху Тебе, Господи, и върху нищо друго. Да загърбим и да оставим материалните неща, защото те ще останат тук. И да се съсредоточим върху небесните селения. Да знаем, че целият ни по-нататъчен живот в вечността ще продължи там. С Тебе, Господи, в лоното Авраамово, на трапезата заедно с Теб да бъдем и да се радваме и да изявяваме силата на великата любов, вяра и надежда, която Ти ни подаряваш ежедневно. Благодарим Ти за всичко, Господи. Благодарим Ти за нашите семейства. Благодарим Ти за нашите братя и сестри. Благодарим Ти за нашите родственици. Благодарим Ти за нашите колеги. Я се моля за целокупния български народ да бъде опазен от външни и вътрешни врагове, от външни и вътрешни междуусобици, от тежки аварии, от природни бедствия, особено сега по празниците, да не се лее кръв по пътищата, да не загиват млади хора, хората да се вразумят и да действат с мъдрост. Не да седят на суфри и да говорят глупости, а да влязат в храма и да се призоват с дух истина и с сила. Благодарим Ти, Господи, че си създал тези чудесни празници. Благодарим Ти, че има на какво да се радваме безмерно. И нека тази наша радост да извира с пълна сила. Благодарим Ти, Господи, чудесен си Исусе Христе, няма по-съвършен от Тебе. Няма по-голяма истина от Твоята истина. И знаем, че нищо друго не може да бъде по-добро от това, което Ти ни предлагаш. Затова покрий ни с Твоята защита. Бронирай ни, Господи, срещу всички лукави нападения, Господи, на силите. Направи така, защото Сатана да намери своето място. Ти си му отредил място и го заведи там на неговото място, а нас ни изведи със себе Ти, Господи. И бъди нашият пастир, а ние да бъдем Твоите овчици, Господи. Прибери ни в кошарата Ти. Защити ни, Господи, защото Ти си силата. Благодарим Ти отново и отново и хиляди пъти Ти благодарим и пак Ти благодарим, защото няма по-съвършен от Тебе. И сега очисти от всяка болест тук присъстващите. Каквото неразположение има в нас, очисти го физическо и духовно неразположение. Очисти нашите близки родственици по бащина и майчина линия. Очисти нашите приятели.
Очисти всички, които са в тежки нужди, нашите брати и сестри, които са по болничните легла. Сега ги посети сам и им дай мощно благословение да станат с чудесно, съвършено изцеление. Да нямат нужда от лекари и от лекарства, но ти със твоята мощна десница ги изведи от болниците и ги доведи тук от църквата. Придай мощна вяра, така щото тази вяра да ги доведе до изцеление. Направи ги едни добри твои последователи. Опази, Господи, нашите материални нужди и давай ни само необходимото, от което имаме нужда, за да не те упрекнем в нещо. И не ни давай повече от необходимото, за да не те забравиш. Поучавай ни така, Господи, бъди винаги строг и справедлив, Господи, въпреки че ти си много милостив, но прощавай ни греховете, призовавай ни към силен молитвен дух, молитва и ни призовавай към покаяние. Благодарим ти, Исусе Христе, благодарим ти за абсолютно всичко. Ти си единствения и най-добрия, винаги и навсякъде присъстваш. 24 часа ти отворим вратата на небесата за нас и помогни ни да влезем пред тази чудесна врата и да се порадваме на онези чудесни неща, които ти си ни приготвил. Призови всеки един на неговата мисия и на неговото служение и го насърчавай и го подкрепяй. Бъди на всеки един пред назад на странична, горна и долна страна, Господи. Всяка наша стъпка подкрепяй, всяка наша стъпка придружавай. Всяка наша дума, мисъл и дело призовавай към Божествена деятелност. Благодаря за абсолютно всичко от сега и до века, Господи. И сега те моля да дадеш, да се нахраним с онова духовно мляко или твърда храна, Господи, така, щото да си отидем в къщи сити и удовлетворени. И ти благодаря за проповедникът, който е на вона, защити го, благослови го, дай му сила той да каже това, което ти си вложил в сърцето му. Дай му хладен ум и практична мисъл, чрез която да изрази това слово. Нека той самия да се получи от това слово и ние да се получим от него. Благодарим ти за всичко това, което си ни приготвил, за всички прекрасни подаръци, които непрестанно ни даряваш и ни защитаваш. Благодаря ти от сега и до века. Амин. През време на молитвата, ако има някой от пламене, що се слава Боже, нека да прослави Бог. Голяма сила и малко голяма сила и присъствие. Заповеди, брат Петър, отиде в Бог с Христа. Слава на Господа! Слава на Бога, брати и сестри! Ние продължаваме последната глава от Светото Евангелие според евангелист Марко. 16-та глава. Кое? 16-та глава от Евангелието от Марк. 15? 16. Хайде, сложи очилата, виждам и така, ама да не се гледам. Те е малка глава. И като се мине съботата, Мария Магдалина, Мария Яковата майка и Соломия,
купиха аромати, за да дойдат и го помажат. И в първия ден на седмицата дойдоха на гроба много рано, когато изгря слънцето. И казваха помежду си, кой ще ни отвали камък от гробната врата, защото беше твърде голям. А като повдигнаха очи, видяха, че камъкът е отвален. И като влязоха в гроба, видяха, че един юноша седи отдясно облечен в бяла одежда и много се удивиха. А той им каза, не дейте се удивлява, вие търсите Исуса Назарянина, разпнатия, той възкръсна, няма го тука. Ето мястото, дето го положиха. Но идете, кажете на учениците му и на Петър, че отива преди вас в Галилея. Там ще го видите, както и каза. И те излязоха и побягнаха от гроба, понеже трепет и ужас бяха ги обзели. И на никого не казаха нищо, защото се бояха. И като възкръсна рано в първия ден на седмицата, Исус се яви първо на Мария Магдалина, от която бе изгонил седем бяса. Тя отиде да извести на тези, които бяха го придружавали и които жалееха и плачеха. Но те, като чуха, че бил жив и че тя го видяла, не повярваха. След това се яви на друг, в друг образ на двама от тях, когато вървяха отивайки на село. И те отидоха и известиха на другите, но и на тях не повярваха. После се яви на самите 11 ученици, когато бяха на трапезата и смъмра ги за неверието и жестоко сърдечето им, защото не повярваха на онези, които бяха го видели възкръснат. И рече им, идете по целия свят и проповядвайте благовестието на всяко създание. Който повярва и се кръсти, ще бъде спасен, а който не повярва, ще бъде осъден. И тези знамения ще придружават повярвалите. В Мое име бесове ще изгонват. Нови езици ще говорят. Змии ще хващат и ако изпият нещо смъртоносно, то никак няма да ги повреди. На болни ще възлагат ръце и те ще оздравяват. И тъй. След като им говори, Господ се възнесе на небето и седна отдясно на Бога. А те излязоха и проповядваха навсякъде, като им съдействаше Господ и подкрепаше Словото с знаменията, които го придружаваха. Амин. Амин. Така, може да седнете. И като се мина съботата, т.е. в неделя сутринта, който е първия ден на седмицата или последния ден на в седмицата на християните, първият ден на седмицата в евреите. И така Мария Магдалина, Мария майката на Яков, ето майката на Яков, на Йосия, на Юда, за който се говорят тия братята на Исус. И тук отново се повтаря за нея. И Соломия купиха аромати според обичая, с който са помазвали първия ден. Знаете, че не са ги погребавали, както ние погребаваме нашите покойници, а са ги слагали в пещери и там са ги погребавали с аромати, защото там е много горещо в Израел. И са бързали да ги погребат още първия ден. Ние тук ги погребават на втория, на третия, може да и на десетия ден. Но там ги погребават, защото смърдат и се разлагат труповете. А първия ден, след погребението, отиват и ги помазват с масло и те изпълняват този обряд. И тези жени, които са придружавали Исус навсекъде, където Той е отивал, отиват, за да го помажат и по пътя си говорят, кой ще отмести камъка, защото камъка е бил около тон. Така изчисляват археолозите, как един тон може две-три жени да го мърдат. Нали, той е поставен така вертикално, нали, само трябва да го
поместен. Но се оказва, че камъка е поместен и какво виждат един юноша вътре, който им казва: търсете тераснатия, няма го тука. Възкръсна. Той им говореше постоянно, че ще възкръсне, но никой не е вярващи. А и сега, когато те ангели им заповядат да отидат в Галилея, той ще ги изпревари да се срещнат с апостолите. И те изтичаха, казаха на апостол Петър, обърнете внимание, тук казва: но кажете на учениците му и на Петър, специално за Петър, защото Петър бе се отрекал три пъти и знаете, че той плака за тая работа, но Господ си имаше план специално за Петър. Така че и на него да му кажат, че са го видяли жив. И когато те дойдоха и казват, че са го видяли и жив, апостолите не повярваха. След това има двама мъже, които пътуват към село Емаус. Иисус върви с тях и те се разговарят за това какво се е случило. А ние мислихме, че той ще възстанови царството на Израел, а ние мислихме, че той ще бъде цар на Израел. Нали всички и апостолите са мислили, че той ще бъде президент или цар на Израел, такъв земен цар. А то какво се получи? Исус се присъединява към тях, започва да ги пита за какво се разговаряте, а те му отговарят: само ти ли си чужденец тук в Израел? Та не знаеш кой е станал. Нали? Учудва се, как можеш да не знаеш? Исус Христос, изпълнен със сила, пророк от Бога, и ние мислихме, че той ще възстанови, те го разпънах и той умря. О, несмислени и мудни по сърце! Не сме ли ние несмислени и мудни по сърце? И не можем да приемем това, което Божието Слово ни говори. Да повярваме, да вярвате всичко на това, което Мойсей и пророците са писали. Да вярвате. И всичко ние пък трябва да вярваме на това, което евангелистите и апостолите са писали. И да не се съмняваме в нито една дума, но да вярваме на това, което те са писали. И той правеше така, уж ще продължи, но те го поканиха да влезне в селото. Той се съгласи и когато седна в селото и разчупи хляба и благодари, изведнъж стана невидим. И те се върнаха и съобщиха на апостолите, че са го видяли, но тук, че те вече и на тех не са повярвали. И на тех не са повярвали. А той колко пъти им говореше: човешкият син ще трябва да пострада и в третия ден да възкръсне. Да възкръсне. Не искам да обвинявам, нали, Дънов, но трябва да ви кажа, че той преди да умре, Дънов е казал, че ще възкръсне. Само че на 40-тия ден. И дъновистите са го чакали там на гроба да възкръсне, ама не е възкръснал. Даже имал там някакъв редактор на вестник, който е предупредил да се съберат там и да чакат, че Дънов е казал на 40 ден ще възкръсне. Но нема да се получи това, което говорят лъжепророците, а ще се получи това, което Господ говори. И така, както беха събрани и седат на трапезата, изведнъж Исус се явява пред тях и ги смъмри за жестоко сърдечието им и неверието им, защото не повярваха на тия, които беха пратени от ангела. И ние сега казваме: бре, какви човеци, тия апостоли, как не вярват, а ние вярваме ли? Като дойде някой с някакво откровение и ние бе, бега от тук, ти кой знае от кой дух ти е говорил, когато ни изобличава, ако ни хвали, а че ни хареса откровението, че ни е приятно, нали? Тогава ще го приемеме, а когато ни изобличава, и сме, ние сме същите жестоко сърдечни човеци, които не приемаме откровенията, тия откровения, които има да станат и за които се говори за целия свят. И виждаме какво става в целия свят. Има отстъпление и че при
Цели цивилизации са загивали именно поради отстъплението. Поради отстъплението на човеците, на управници и така нататък. И ето какво им нареди Исус. Заповед за всеки християнин. Понеже питат християните, какво да правим сега? Еми ето това, което Исус каза. Това трябва да правим. Идете по целия свят и проповядвайте благовестието на всяко създание. Ни на всяка твар, в другия превод. Който повярва и се кръсти, ще бъде спасен, а който не повярва, ще бъде осъден. До тук да се спрем за тия думи. Сега гледахме един клип там, някакъв свещеник. Се моли, Господи, къде е Твоето милосърдие? Къде отиде Твоето? Защо, Господи? Ето толкова хора идват на църква, пълна е църквата, Господи. А защо ето молиме се и за млади, и за стари? Защо, Господи? Прости ми, Господи, че се усъмнявам в Твоето милосърдие. Аз, грешника. И се явява пред него един ангел и му казва, ела сега с мене, тръгвай с мене. От човек на човек в църквата. Стои пред това, моли се там някакъв човечец, моли се и гледа някаква жена там и вика. Та трябва да е жена, защо ми има пръстен на ръката, ама не е лоша, нали? И си коментира, нали? А стои застанал пред олтара и се моли. Другия, там някаква жена, ангел му казва, гледай сега, какво става тази жена? Абе тая къде е дошла тая бабичка с тия токчета тук да тропа в църквата? Айде за млада жена, отива малко, но тая къде е тръгнала с тия токчета? Другия нещо друго. И ангела го води от човек на човек и цялата църква. И нито един, макар че правеха такива, нали, пизиономи на много мили душички, не се молеше и не вникваше в това, което се служи. Само едно детенце се чу гласа му, Господи, моля те, смили се за моя баща. Но преди това ангела го заведе на небето и му каза, виж сега молитвите как идват тук. И не се чува нищо, само пил, тън, тън. Защо не се чуват нашите молитви? Ето за това. Защото те с устата се молят, а ума им е некъде из облаци. И по едно време се чува едно детско гласче, нали? Господи, татко, моля ти се, помогни му да остави цигарите. Моля ти се, върни го, много обича моя татко. Моля ти се, Господи. Това дете коленичило и то се моли от сърце на Бог. И казва, тая молитва се чува. Тая молитва се чува. А хората предварително го питат, той е служител, ма защо? Нали, се молиме, постиме, ходиме редовно църква и Господ не ни чува молитвата. Еми, защото умовете ви са некъде на другаде. Некъде са на другаде. И тук идват хората, е там Бойка предлага, всека събота предлага да се молим. Той човек вярва ли? Ами, майче вярва. Другата Бойка и тя предлага, ето е тук. Ама тази жена вярва ли? Еми, не знам дали вярва. А вижте какво е записано. Който не повярва е осъден, край. Ако не повярва, моли се колко искаш. Ама да повярва, ама как да стане да повярва? Нали, Бог говори, Исус говори, църквата говори, Исус умря за греховете ви, не ми трябва спасител. Като ли те трябва спасител, събудиш във пада. Когато бех отровен и умрях. И се намерих на една планета и специалистите твърдат, че всяка минута от Земята 350 души напускат Земята. 350 души умират. И от тия 350 души само двама, нали, аз бех там около една минута, нали, само двама отлетяха нагоре към това стъкленото небе. Всичко друго попадна в бездната.
Двама от 350. За съжаление, казвам го, с прескърбие, дето се казва, се молих един ден, църквата на Бачо Киро беше пълна, може би около 150 души, и казвам: Господи, ако в момента дойдеш, колко души ще вземеш от тук, ще грабнеш от църквата? И Господ ми отговори: двама са готови. Двама са готови да бъдат грабнати. Другите се занимават с дела, с разправи, нали, с други работи. А си ходят на църква редовно. Редовно ходят. Участват в хвалението, молят се, нали, и така нататък. За съжаление, това и даже ми се казаха имената, и аз ги казвам: Атанас Реизов и Петър Братарамов. Петър Братарамов си отиде, починали, но аз видях бек на Вона, когато един от пастирите го грабна и го изсвърли от църква. Изсвърли го навънка, защото каза истината. А Господ каза, че той изхвърление ще влезе в небето, а той, дето го изхвърля, няма да влезе в небето. Няма да влезе, защото се борят за такива земни права и земни неща. И спомнете си колко души беха в Содом и Гомор. Ако има 5 души накрая, отпознал от 50, та 45, та 35, та долу-надолу стигна до 5. И какво се оказа? Колко праведници имаше в Содом? Един. Един Лот. Каза на зетевете си. А ангелите му казаха: взимай роднините си, защото всичко това ще бъде опустошено. И той им казва: тръгвайте с нас, защото града ще бъде ли... А, как ще бъде? Ти какви ги приказваш? Ето го. Ето го неверието. Ти какви ги приказваш? И ангела им каза на Лот, двете му дъщери и жената, и жена му. И те ангелите беха там. И им каза: сега бягайте към планината, но не се обръщайте назад. Лотовата жена повярва ли на ангела? Не. Не им повярва. Стигна до некъде и се обърна да види какво става там. Какво става с този хубав град Содом? И стана на... И затова пише, Исус го казва: помнете Лотовата жена. Помнете, не само Лотовата. Ами същата работа и с потопа. Повярваха ли хората? Абе, то Ной нещо му е станало. Къде тук на планината си строи кораб? Къде строи кораб на планината? И аз имах един сън, че строиме ние, християните, на халите строиме кораб. И нас ти се присмиват хората минат. Абе, какво правите тук? Къде това кораб на халите? А това е кораба, който ние сега строим и говориме. Човеци, покайте се, повярвайте, кръстете се, за да се спасите. Има и такива, които казват: ние си вярваме, не е нужда да се кръщаваме. Ама Исус си заповядал тук да се кръстим. Той заповяда да се кръстим. Да се кръстим. Ама едно време всички кръщаваха, па не повярваха. Ама те всички кръщаваха едно време, обаче тия, които са кръстени, те са в завет с Бога. Бог е верен. И когато един такъв кръстен човек се опомни и се свести и викне към Бога и се върне като блудния син, Бог го приема. Обаче ако не е кръстен, той не е в завет с Бога. И трябва ли да се кръщаваме? Ми трябва, Исус го заповядва. Исус заповядва. И какво да правим? Да благовестваме. Какво? Как да благовестваме? И да кажем, че сме християни. Когато ни питат, имам ли право, кой ми се обади оня ден по телефона? И аз съм жена, имам ли право да благовествам? Имаш право да благовестваш. Ама пише там да мълча в църквата. Църквата нямаш право да получаваш, нямаш право да благовестваш. Имаш право, ако имаш видение, да го кажеш. Ако си сънувала сън, да го кажеш като сън. Ако имаш език да говориш, да говориш на език. Ето пише тук, ще говорят на други езици. Не съм го писал аз. И тук маса и православни, и не знам какви, и евангелски, християни. Тия езици не са от Бога. И как не са от Бога? Как не са от Бога?
нови езици ще говорят. Ама ние искаме да говорят тие, които са кръстени на говорими езици, на известни, ама новите езици не ги говори никой. Нови езици, не френски, английски, както ми казват някои пастири. Ама аз знам английски, викам колкото знаеш английски. Ти може и знаеш английски, ама това не е нови език. Нови езици, които не може да ги разбираш ти, защото са кодирани, защото апостол Павел пише в 14 главата, 1 Коринтяните, че когато човек говори на език, неговият дух говори тайни на Бога. Как ще говориш на френски език? Тайни. Не може да говориш, защото дявол знае всички езици. Той знае абсолютно всички езици. А когато твоя дух говори на този език, както духът ти дава да говори, Святия Дух ти дава да говориш, ти говориш тайни на Бога. За да не може лукавия, а голяма част от кръстените Святия Дух, занемарили са говоренето на езици и казваме, това може и да не е от Бога. И как може да не е от Бога, като Исус казва, че е от Бога? И това вяра ли? И ги смъмри за жестоко сърдечето и всички ние, които говорят сега. Абе сега тие, дето говорят на нови езици, това е гласололи, не какви имало гласололи. Абе какви гласололи бе, апостол Павел да не е гласолол. Той казва, повече от всички ми говоря на новите езици, но предпочитам църквата да кажа 5 думи на разбран език, за да може хората да ме разберат. Но това не значи, че той не говори. Той и затова препоръчва, говорете си, ще си моля на сума си, с ума си, на разбираем език, ще се моля с духа си, който не е разбираем език. Ще се моля и с едното, се моля и с друго. А в църквата, когато иска някой да се моли и го изпълни Святия Дух, да се моли, ако има тълковател. Да се моли известно време, ако се появи тълковател, той да тълкува и един или двама най-много. Да говорят. Ще говорят на нови езици. С името ми ще изгонват бесове. А аз, който ви говоря, съм свидетел, че бесовете се покоряват на Христовото име. Аз съм свидетел. Когато Иван Томасян дойде, Мил Марков, в салона, и седна на първия ред и го попита, как ти името? А жена му каза, демона го гони по лозята и се връща изнанарен, окалян, рамен, вика всеки ден. Го тормози и го гони, той е демон. Как ти името? Легион ми името, отговори духа. Тогава усетих зад себе си грамадна сила и казах, посочих го, каза, легион излезе от Иван. В името на Исус излез, той скреща с силен глас, като лъв, повдигна се от стола, се повдигна въздуха и свести се, опомни се и казва, брати и сестри, вие не знаете колко страшно е да ви мъчи демон. Вие не можете да си представите колко е страшно. А сега ви чувам, виждам ви, свободен съм. Какво стана? Покориха се. Покори се. Но първия път дойде у нас и каза, ти ли ще ме гониш, бе? Кой си ти, бе? Тия, дето са в тебе, са от нашите. И аз му отговарям, сега ще видим и кои са нашите и кои са вашите. Нашите са кои? Отец, Син и Святия Дух, които са едно. И викам, в името на моя небесен Отец, не ме мъчи, не ме мъчи. Ако ме изгониш, прати ме в пастир Павел Иванов. Той е покойник, нали? Царство му небесно. Защо? Не знам, аз му казах. Не може да отидеш в пастире, той е християнин. Беше християнин, но стана предател. Това чувам, това говоря. Това чувам, това говоря. А защо има там глас да отиде? Защото преди Иван да дойде, аз имах сън, в който ми се каза, утре при тебе идва един човек, който е обладан, ще сложи 50 лева на маста, не ги пипай. Той е бил информатор на Държавна сигурност и на Румънското секюритате. И поради тая причина е обладан.
И затова казвам на нея, които са били информатори на Държавна сигурност, на Секуритате, на Щази или на КГБ, да знаят, че има опасност да бъдат обладани. От такива бесове. От такива бесове. Да бъдат обладани и тия бесове ще ги закарат там, дето не трябва. Затова сега да се каят и да казват съжаляваме и да спрат най-важно, защото не са спрели. Святия Дух ми открива, че те продължават дейността си. Продължават и го казвам сега, записват ни тук да чуят. Да чуят по целия свят. 84-та година Господ ми говори на сън и каза: облъчват с лъчево оръжие и избиват по коварен начин активните християни. Кажи им, че ще натрупам радиацията на главите им. Ще натрупам радиацията на главите им. Месец август, края на август или началото на септември, майор Румен Николов ме извика, той отговаряше към 6-ти отдел за религията, и казва, какви глупо ще говорим? Ти ли си новия пророк? Ти ли си месията? Каква радиация? Какви глупо ще говориш? Това е записано. Там държавна сигурност. Ама е записано и първа евангелска, там имаше 10 души информатори и те са го записали. Какви глупо ще говориш? Викам, ще видите какви са глупости. Ако не спрете да облъчвате активните християни, с лъчево оръжие. Господ ще натрупа радиацията на главите ви. И 86-та година, месец март, на 26-ти март, отново ми беше казано, излез на воля и кази да спрат, защото ще натрупам радиацията на главите ви. 26-ти март. На 26-ти април гръмна Чернобил. 5 милиона души са загинали от радиацията. 5 милиона. И сега Святия Дух ми открива, че те продължават да избиват активни християни с лъчево оръжие. И това ще се изпълни. Отново ще се изпълни върху главите. Защото си мислят, че си играят с огъня и че Петър Велев имал някаква информация и ме разкарват и ми пращат разни провокатори, нали, царство му небесно и на майор на този капитан Величко, дойде, откъде знам, какво знам, дали от ЦРУ не съм човек, дали ЦРУ не съм взривили там Чернобил, откъде ги знам тия работи. И когато ме пита Владимиро, ти имаш човек, ти служиш на чуждо разузнаване, служа. И той се зарадва, на кое? Усмихнаш. Викам, то не е от тая планета. Глупости! Не са глупости! И сега го повтарам. Не е от тая планета. Тая сутрин Господ ми говори, че продължават да избиват активни християни с лъчево оръжие. Ще ги измете. Аз казвам това, което съм видел и чул. Ако не спрат, София ще стане разорана нива. Ако не спрат, София ще стане разорана нива. Как ще стане, не знам. Ама Господ знае. Господ знае. Повярваха ли човеци? Не повярваха. Сега повярваха ли като стана радиацията? Аре, аз искам с този брат Иван, който на една улица живеят с Румен Никол, заведи ме да го питам аз него. Румене, помниш ли какво ми каза, че съм ненормален? Че аз ли съм новия пророк? Помниш ли, записа ли там на 26 март какво ще стане? И на 26 април какво стана? Дойде ли радиацията на главите ви? Дойде. Защо не повярвахте? Еми ето ги апостолите не вярват. И те не повярваха. Това, което им се говори. И те не повярваха. И това ви казвам, защото продължават да се занимават, да изтребват и после се доказват, че употребяват, нали, лъчевото оръжие. Там някакъв на КГБ човек отиде в Англия, сипаха му стронци в кафето и той си замина. Той си замина. Облъчиха Фоти Янев,
и той си замине. И после аз сънувах сън. София ще бъде наказана за смъртта на Фоти Янев и сестра му Сийка. София ще бъде наказана за смъртта на проповедника Фоти Янев. Един човек. Ма може ли Бог заради един човек да накаже цял град? Ами може, защото много ценна е кръвта и живота на един проповедник. Когато Фоти Янев проповядваше, Бачо Киро беше пълна църквата и вънка по тротоара беше пълна с народ. И те решиха да го ликвидират. И като го ликвидирахте, какво направихте? Унищожихте ли църквата? Не сте. И така, аз съм свидетел и ви говоря, тези думи на Исус са 100% истина. Бесовете се покоряват на Исус Христовото име. Понякога реагират, изкачат и негодуват. Не, няма да излезнам, няма да се покоря. Знаеш ли човек какво значи думата Исус? Знаеш ли какво означава това име? Име, което е превъзнесено над всякакво друго име в Вселената. Покорявай се. О, не ме мъчи! Не ме мъчи! Моля ти се, не ме мъчи! Мария Шинкова, болна от епилепсия. Сатана, излез от нея. Няма да излезе, защото сме двама. И двамата вън, в името на Исус. Моля ти се, не ме мъчи! Моля ти се, не ме мъчи! Батко, моля ти се, не ме мъчи! И аз помислих, че тя ми казва говори, защото немах никаква... Немах опит. И се отдръпна. И тия, и тоя дявол пак се е върнал вътре. А не са били двама, един е бил, но първият е греха. Първият вика, влиза, разбутва къщата и аз тогава се настанявам. Тоест, първо влиза греха и тогава злия дух се настанява в такъв човек. Така че това е 100% истина. Аз ви говоря, че бесовете се покоряват на Христовото име. Аз ви говоря, че много хора говорят на езици и тия езици са от Бога. И ще ви кажа един пример. До мен седеше един добре издокаран мъж с връзка с костюмиран, а до него се молеше един младеж на времето на Бачо Киро и спре молитвата и той казва, извинете, къде сте, в коя англоговоряща страна сте живяли? Вика, никъде не съм живял, освен България. Ма вие говорите идеално английски език. Вика, не знам какво говоря. Как така не знам? Къде си го учил? Да вика, аз не знам една дума английски. Ма какво е това, бе? Ма това е... А повярвалите ще говорят на нови езици. Това е. Ето, това е. А ти мен познаваш ли, бе? Ма вика, не ви познавам. А откъде знаеш тия неща от живота ми? Ма нищо не знам, бе, човек. Аз си говоря на език, който не разбирам. А ти го разбираш. Господ го прави, той да го разбере, за да се опомни и да се усети. Ето, че има и такива говорящи езици, ама в такива моменти. В такива моменти. 69-та година бех в Чили. Там имаше едно богослужение на Архангелов ден, на което присъстваха, вестниците писаха 1,5 милиона. Цялото поле беше пълно с народ. И аз се качих на едно самоходно шаси, там си нещо работа си имах и изведнъж като стъпих на самоходното шаси, ми изпълни голяма сила и аз извиках нещо, ама не знам какво съм говорил и какво съм извикал. И спомням си, хората беха, вървеха по алеите, ама като от мача, кога излизат, ама тук са 30 хиляди, там 1 милион. Огромни маси народ, всичко се закова на място и се обърнаха към мен. Ти от тука, всички гледат върху ме. И се опориха и ме гледат. И дойде един младеж до мене и ми каза, аора и ел ора денуестро муерто амин. И аз му каза, запиши ми го това. Казах му да го запиши. Аора ел ора де ноестро муерто амин. И попитах нашия правител, какво значи това? Сега и всякога и до края на живота ми амин. Не знам какво съм казал, аз не го знам. Но съм казал, въздайте слава на Бога, или покайте се, или нещо друго.
И веднага след като 69-та, 70-та година събитията в Чили започнаха. И сега продължават. Какво става в Чили? Валпарайсо. Валпарайсо е най-красивата, значи там само милиардери от Америка. Вечерта можеш, т.е. сутринта, можеш да отидеш на ски в планината. Спускаш се след обед и си на плажа. На плажа, защото е близко там до екватора. Ако искаш ски, ако искаш плаж, каквото искаш. Милиардерите от цял свет там, в Валпарайсо. В Валпарайсо. И сега, он ден гледах по телевизията, вчера ли беше, 500 гради са изгорели. 500. 16 души са загинали, обаче народа напуска, земетресение 8 бала, 8,5 бала, преди миналата седмица. Не знам какво съм казал на чилийците. Но няколко. Моля? Няколко земетресения. И то няколко. Не знам какво съм им казал. Не знам какво съм. Тоест, не знам какво Святия Дух е използвал моя дух, за да им каже, да се покая. Но аз съм свидетел на това и го казвам от тавона. И знам, че говоря истината. И знам, че говоря истината. Или какво означава това сега и всяко и до края на моя живот, амин, ще въздавам слава на Бога, явно това момче е вярващо. Змии ще хващат. Змии ще хващат. Само, че не така, как брат Димитър онзи ден каза, че имало някакъв, който ловил змии и като пане змията, пане и зашие устата. Зашие устата и я пусне, тя да лази, защото тя, като е зашита устата, не може да хапе. Вика, ето не ме хапе, вика змията. Дали, такива покусници има. Ние не говорим за такива фокусници. Ние говорим за хора, които и може да питате, той Жор го има май на записано, нали аз го видях това в един град в Гърция, в Атон. На един ден само в годината цялата църква се изпълва с змии. И змиите ходят по стените, по това хората ги ловят. Едно дете го дават, си бута пръста на устата на змията и змиите не хапат. Един ден в година. Има предание, нали, легенда ли е, какво е, но че някакви пирати дошли в този град и нападнали някакви монахини или там девици, за да ги изнасилват. Но обаче от гората, като излезнали змиите и като ги подгонили, почнали да ги хапат и пиратите измрели и са загинали. И от тогава змиите на този ден идват, но не хапат. Как е направил Господ тия змии да не хапат? Обаче той, който беше направил филма, казва, обаче на другия ден жителите на това селище знаят, че на другия ден пипнеш и такава змия, отровата е смъртоносна. Ухапелите крайци сте. И това е дадено, за да се види, че думите на Исус са абсолютна истина. Аз съм ловил змия, ма водни змии, не са ме ухапали. Един ден отиваме на риба с един мой братовчет. Аз лова рибата бех такъв, втория бех, имаше един по-добър от мене в селото. Той имаше по-големи лапи, като тване така и ловеше. И си имаше, аз си познавах подмолите, къде се събират мрените там, тия канали на плъховете. И там ги от тук и хващам и почна да изфърлям рибите една по една. И Цветан ги ловиш. И по едно време пащам две риби и викам, Цецо, две съм фанал. Обаче дърпам, едната изпусна. Пак дърпам, другата изпусна. Викаме, ту тая изпускам, ту една.
И изпърли ми към едната, айде, и аз пащам едната и като една, и тя се набила така. А той бил осмия, аз съм я пащал, ту от едната страна съм я дърпал, ту от другата съм я дърпал, но не ме охапа, нали? Тормозил съм я там, така под този канал, дето е. И като изфърлих на брега, той като дръсна по ливадите и вика, пърли рибите и вика, край, аз с теб повече си ми пърля змия от ръката, вика. Един друг път бех седнал там на една поляна и една змия идва точно срещу мен и застана така на половин метър и ме гледа. И се изправи, е така се изправи. И вика ми, какво сега, се гледам или? Това има да ми кажа. И станах, и като ставам тази, аз съм седнал на дупката на змията. Може би там се изби четата, нали? Не ме охапа, нали? А пепелянка, защото знам, че там в този камен дел, селото знае, че там има пепелянки в гората, не са водни. И така не ме охапаха змиите. Знаят моите врагове, че са ме хранили с смъртоносни отрови. Знаят. Защо да им припомням? Ама да им припомня, една година в биологическия факултет с какво ме нахраних. Маргарин и шунка отгоре. И като изядах този сандвич, се подух целия. Аз бех монтьор, а Костадин Коцев беше електроженист, не електро, а оксиженист. И слагахме радиаторите на биологическия факултет. И Костадин Коцев замина за Бургас и оттам го върнаха покойник, умрял. Аз се продух, мина известно време, ходих в болницата. Господ ми каза, това ще ядеш, това ще ядеш, това ще пиеш, това не прави, това не прави и ето ми пред вас жив и здрав. Слава на Бога! След това един мой колега ми казва, бай Петре, беше през лятото, не помня август ли беше или юли, но беше страшна горещина. Бех сутринта обаче, Святия Дух ми казва, не влизай в никаква сладкарница, защото вземаха решение да те отровят. Не влизай в сладкарница. И аз не влизам в сладкарница. Обаче имаше лапка в предприятието. Имаше нещо против да те почерпа, вика една вишна. Викам, не имам нищо против. Отиваме ние в лапката, седим и чакаме вишна. И му викаме, би Иване, какво става с вишната? Сега ли берат вишните? Какво става? Абе, не знам. Оня призна там бармана, мута се нещо, не знам какво прави. Донесе вишната, обаче сипана в чаши. На мен биде, че съдържанието е по-голямо нещо. Мина ми така през главата, ама изпих аз вишната, прибирам се в къщи, като сме сви стомак, коленичих, моля се и си виждам, стомаха, вътре нещо, такива микроби, пълно с микроби. И след това една бомбона, метил. А такива бомбони, аз изпомням, че дедо ми даваше на добитъка, на овците, нали, за да не се разболяват от метил. Димитър може да знае такива бомбони. Знаеш ли, че на овците дава бомбони? И аз викам, сега ще ви оправя микробите. Обелих една глава, чесън лук, и изяда го като ябълка и оттам реших да идам до поликлиниката. Отидах там, викам, страшно ме, дали апандисит ми се спока, какво стана. Викам, изядах една глава чесън, тя ми даде някакъв въглен и не знам какво. Пих там и понеделник отивам на работа. Това, което е било, това ви говоря. Нали, нито прибавам, нито отнемам. Трябва да говорим истина. Преди работното време има телефон там в канцеларията, обаждат се от управлението и аз имам слушалката
Колеги, на работа ли е Петър Велев? Викам на работа. Ама слушайте, работата е много сериозна. Много ви моля да проверите и да докладвате дали Петър Велев е на работа. Ама аз викам ви, говоря, че Петър Велев е на работа. И как така? На работа ли? Ама аз съм Петър Велев. И той се обажда и казва, какво? Ма ти жив ли си? Ма жив съм бе човек. А здрав ли си? Еми здрав съм. Така ли? А Иван Иванов на работа ли? А Иван Иванов, викам, го нема на работа. Ако Иван Иванов се обади, или дойде веднага да се обади на инженер Вутов. Веднага! След малко телефона звъни. Аз съм пак на телефон. Колеги, обажда се Иванката. Иване, какво става? Ад! Какъв ад, бе? Абе, децата ми са, двете деца са 41 градуса температура. Жена ми в момента има злочна криза. И преди малко докараха майка ми с отрезан палец. Ходила е на дарак да влачи там вълна и си е отрезала палеца. Нема да мога да дойда на работа. Ами викам, обади се на инженер Вутов. Минаха 2 месеца. Идва един от директорите и ме пита мене, къде е Иван Терзийски? Викаме, Иван Терзийски напусна. Той е друг Иван. Защо? Защото 20 години работи в Чезовото и го лъжете, че ще му дадете квартира. А той е с 2 големи момичета, едното момиче 11 клас, 10 или другото е по-малко и живеят в една стая. 4 души. А, що ме за квартира? Къде отиде? Ами Кремиковци, веднага съм му дал и квартира. А, що ме за квартира? Добре е направил. Защото аз на времето, като нямах квартира, ако беха ми казали, ликвидирай го това Петър Велев, ще да те ликвидирам. Виждате ли какъв морал имат нашите директори? Ще те ликвидира 5 пари, не да, заради една квартира. Обаче Иван Иванов му каза, шефе, ще го ликвидираш, но има провидение. Какво провидение? Е, тук на врата си го опитах. На врата си го опитах. Но какво става след тая история? Бармана, който ни напои, катастрофира с държавната, с колата на предприятието. Докараха я влачат, я смачкат. Мина още 2 седмици, катастрофира и с неговата кола. Докараха и неговата кола. И след това аз напуснах, пенсионирах се и Димитър Димитров ми казва, вика, тоя барман напусна, жена му идва и дъщерите му идват тук да работят. Това нещо се коментираше това в предприятие. И дойде тук един ден и казва, ужас. Какъв ужас? Ужас! Какво бе? Двете дъщери на бармана са катастрофирали при камбаните от челен удар и двете на место. Ужас. Чувате ли ви какво ви го? Защо? Зато някой си фалшив пророк и тук баламосва хората им говори. Искам да ви... Не, че съм нещо много важен, обаче това е... Това е, аз ви говоря истина. Това е истина. Защо така? Нали Бог е милостив? Бог е много жалостив. Ами милостив е. Милостив е. Много ценни са е живота на неговите чада в Божиите очи. И вашите души са много ценни, да знаете. Не дейте да мислите, че ама ние сме много грешни. Ами грешни сме. Грешни сме, обаче грешни сме, но в очите на Бога сме ценни. Защо? Защото сме купени с много скъпа кръв. Бог е дал кръвта на сина си,
за да ме купи мене. Дал е кръвта на сина си да те купи тебе, и тебе, и тебе, и тебе. Да те купи! Дал е кръвта на сина си! И затова помни колко си ценен пред Бога. И не занемарявай тая цена. Защото със скъпа цена сте купени. Със скъпа цена сте купени. Не казвам това, за да ви покажа, че аз съм нещо много важен. Нищо не съм важен, аз съм един грешник. Обаче Господ ми каза, излез и говори на този народ, защото България загива. Преди 40 години. Преди 40 години. А ако българите не се покаят, България ще престане да съществува. Има ли сега вера? И тогава всичко се изсмява. Какви глупости говориш ти? Какви глупости? Говори ли Господ? Говори. Говори и днес говори. Вярват ли хора? Не вярват. Не вярват. Виждат на къде върви България. Не вярват. Не вярват. Имах един сън. Не помня коя година беше, по това време. Нали, тогава работех. Значи това е било преди промените и то доста преди промените. Работех там в Кезулто. И сънувах сън, че изкачвам ушите. Вие с нощи, кой ми пита? Димитър, пита, това ли са ушите? Една там планина, Горна Мари. Пред мен върви един генерал и казва война. Викам, каква война? Война между България и Турция. О, това няма да стане. Защо? И Варшавският договор няма да допусне. И Съветският съюз. А той се обърна и казва, Варшавският договор ще изчезне, а Съветският съюз ще се разпадне. А Русия няма да може да ви помогне на българите, защото тя ще си има много грижи на изток. И това стигна до генерал Михов и ми се обаждат по телефона, викаме той в кабинета си, ти ли си писал тази книга, аз съм писал. Какви ги говориш ти, ами говори ги така, така, така. Казвам. И той казва, война между България и Турция няма да има. Турците слигали гюрунтия там в Истанбул, танковете в София. Обаче аз бех преди една седмица в Истанбул, срещнах се с министъра на отбраната на Турция и той ми подари, откърши един клон с портокали и ми го подари, ето го тук на масата, аз ти го подарявам на теб. И този клон стоява в дома ми един месец заедно с портокалите там до образа на Исус. Няма да има война. Защо? Защото нещо са направили, а пък и сега казват, ама това няма да стане, ама онова, всичко ще се изпълни, това, което Исус е казал, ще стане. И затова ние говориме, говорете на хората да повярват. Идвате, предлагате, пишете тук да изцери тоя, да изцери оня, не може да ги изцери, не вярват. Вярват ли? Не вярват. Кръстени? Не са. Не са кръстени. И да се кръстат, разчитате сега, им че свидетел, Линда от Израел, от Яп. Ела сега тук в Израел да се помоли за брат ми. Ема на кого разчиташ? На Петър Велев. Ама да му положиш ръце. Ама нема да положа ръце, като не вярва брат ми да хиляди ръце да му положат, нема да стане. Защо? Ма защото Исус казва, който не повярва, ще бъде осъден. Обаче се изпълнява това, което се даде в събота чрез брат Христо, нали? Че леко се отваря там пердето и той е убит това дърво и се разтваря. И вика, верно има промяна. До сега жена му не пускаше майка му и сестра му да видят сина си брат. Сега ги е пуснала. Той е малко по-добре и се срамувал от сестра си и майка си, че се молил. Срамувал. Нали? Господи, помилвай ме. Ма това се иска, бе. Ма това иска Господ, бе. Господ ще го вдигне.
Само, че той трябва да се моли, а не да разчита на мене, на Петър Вая. И като отиде Петър Вая, какво ще стане? Нищо. Само ще хърм... ще ти платим, пътни ще ти платим. Ама няма какво да ми да пръскате пари сега за Петър Вая да отиде до Израел. Дайте ми този човек, ние да поговорим с него и да се помолим. И нещата ще се променят. От Америка се молиме там за една жена, забравих името, помните ли? Петия прещен. Чупен пети прещен. Мъже я носи на ръце, остълбите. И тук я предложих, молихме си, тя се обади след това и вика, карам си колата, тичам по стълбите, нема, прещена се оправи. Какво стана, не знам. Господ е и цели. Ма Бог е отблизо, Бог е отдалече, кога той е по Америка. Нали, той изцерява, не аз. Аз не мога да изцера, колко пъти повтарам, не мога да изцера човек болен от хрема. И ние продължаваме натам. На болни ще възлагат ръце и те ще оздравяват. Един ден, една сутрин, сънувам сън, че влиза в дома ми един мъж и казва, полагай ръце на болни за изцерене. Аз казвам, кой съм аз да полагам ръце? Отдавна. Има си свещеници, има си пастири, дякони, има си хора, които се ръмат. Чуваш ли какво ти говоря? Полагай ръце за изцерене на болни. Ма как аз ще полагам ръце, кой съм аз? Помириши си ръцете. И аз си помирих. Ръцете ми миришат на аромат. Кой ми е помазал ръцете? Полагай ръце за изцерене на болни. Отивам си на село и моята леля казва, всички кокошки са болни от чума. Пил си кокошки и вика по цялото село, някаква чума ги е панала и всичко умира. И аз вземах едно пиле, вземах го в ръцете си и викам, Господи, от Тебе ли е този сън, от кого е, не знам, но ето се помоля за това пиленце и те моля това пиле да го изцериш от чумата. И казах на леля ми, това пиле го слагам в, там в, дето е житото, хамбара. Отдели го от другите пилци, служи му там вода и храна, аз ще дойда другата седмица или след 10 дена. Отивам след 10 дена, леля ми казва, всички пилци и кокошки избреха онова там в хамбара е живо. Порасна стана една хубава бяла кокошка. Живява може би 10 години. И аз тогава казвам на брат Цецо и на брат Янко Вирчев и на стара Мара Вирчева, абе викам, тук прочетах в Библията, ще полагат ръце на болни и болните ще оздравяват. Ми дай да видим дали това слово работи. Дали работи това слово? Добре, идвайте у нас, те беха на оборотно жилище в Западен парк. Тръгваме Вирчев, този Янко Вирчев да ме заведе. По пътя обаче се дига една платно, се дига от един покрив. И както си вървехме с Янко, аз бех от, така, от дясната му страна, ме гръбна някаква сила и ме пърли на няколко метра пред Янко и в това време пада отгоре този покрив и удра Янко, тук му среза рамото, но ако бех, беше то пана тука до него, пана тука, че една царство го сресна. Значи дявола е цел от мен, не Янко, но Господ ме дигна и ме изфърли на 2 метра. И после аз си мисля, трябва да тренирам, Господи, дълъг скок и като рипна там и ти е първи там на 10 метри от ние да гледат какво става. Какво си мисля аз, човек, младеж тогава? Отиваме в дома на... Има ли болен? Има. Един човек болен. Жлъчка, другия, бъбреци, другия, язва. Четвъртия не може... Четвъртия беше не знам какво и петия, една сестра Минка, помолете се за мене, защото страдам от бесъни. А
кротичка душичка така. Помолете се за мен, страдам от мисъл. И аз си помислих, че не си доспива жена. Молиме се за тия пет души, понеделник, това беше в събота, понеделник, петимата са здрави. Обаче веднага се докладва на Синедрион. Некои се молели за болни. Нямат право. Те нямат право. Църквата трябва да избере специален човек, специален, да го ръкоположи, да го ръкоположат пастирите за това служение. Има ли такъв специален човек в България, в некоя църква, православна, католическа? Положили ли са некои? Те трябва да го ръкоположат. И започнаха война. Война срещу нас. Как? Нямате право да полагате ръце. И тогава сънувах сън, че този пастир, който каза, нямате право, се намира в една православна църква, вътре в църквата, и ще услужва Господна вечера, и взима чашата и сипа в нея хляб, сипа млеко, сипа буза, сипа други работи. И аз му казвам, какво правиш бе, това е кръвта на Исус. Той ви, каква кръв бе, това е вятър. Какъв вятър бе, и аз съм абсолютно сигурен, че това е кръвта на Исус. Това време се отваря олтара, оттам излиза Исус в такива одежди. И само каза така с ръката си и той пана на земята. Дойде при мене, сложи си ръцете върху рамената ми и аз се свлекох и му прегърнах колена. Нали трябва да се положи специално, да се ръкоположи. След няколко дни този пастир получи инфаркт и почина. Исус само така каза. Разбирате ли какво става? И сега, не искам да ме величаете до небесата, но той казва, той е. И след това, нали, ми казвам и друг, това е откровение, което ми каза, излез и говори на този народ. Бе, кой съм аз да говоря, бе? Ма нека говори брат Георги, не брат Георги. Никифор от Банкя, не Никифор ти, сестра ми, не сестра ти ти. Не знам кой, изредих един ред. И накрая вдигнах ръце и казвам, Господи, защо аз да говоря на този народ? И чух глас от небето, като глас от гръм. Защото ти добре ме познаваш. Говоря ви пред амбона и пред Бога. Защото ти добре ме познаваш. А аз мислих, че не го познавам. А той казва, че аз го познавам. Че го познавам. И го познавам, и затова ви казвам, че го познавам, че е жив. Исус е жив. Че го видях в тронната зала да стои прав до престола. И каза, той има много хубави картини. Това, което ме обвиняват, нали? Ти там имаш идол. Какъв идол, бе? И там на стената си сложил, вика, една картина. Тая картина е Исус Христос, които си едва ли са видели. Седнал на един камък, така, се моли, луната отстрани, и той се моли в Гециманската градина. Абе, къв идол бе, Исус идол ли е? Ма това идол ли са? Идол ли е това? Казвам това, за да не посегат върху Божия народ, защото много хора ще пострадат. Започнали са отново, възстановили са си дейността. Сега ще изтребят всички активни християни, и така ще ги изтребат, че София ще стане разорана ни. Така ще ги изтребат. Крайна сметка. Да не бъде, ние ще се молим, да не бъде, но аз съм свидетел на маса хора и съм сигурен, че те ги ликвидират. След като са изцерени, хората, които са били изцерени от Бога, търсят начин след това да ги ликвидират. Да ги заведат на, ето, тук дойде, Митра, миналата година, болна от тумор в главата с разсейки. Мъжа й работи във военно министерство, дъщеря и министерство на просвет. Отидахме, молихме се, правят и отново снимки, слагат някакъв тунел там, търсят клетки, ракови, няма никакви клетки.
И професора пита дъщеря, и тя дъщеря е там, седеше и го разказа всичкото това. Абе, кой цели майка ти? Докторе, ако ти кажа, може да съгрешиш и да пострадаш. Ма, кажи бе, нема да съгреша, бе, защо да съгрешавам? Аз знам какво беше и сега виждам майка ти. Молихме се на Бога и Бог е цели. Не се очудвам, това са думите. Сега ще закараме майка ти, ще има във Варна конгрес на тия онкологичните, как се казва, тия лекари, за да я покажа. Но преди това си съгласили, те са виновни близките и самата тя, да й направят една химиотерапия. Защото можело да има някаква клетка ракова. И аз днеска ми дойде на ум тая мисъл. Питам тия, които ни гледат и ни слушат. Ако един здрав човек, господа професори, доктори, академици, ако на един здрав човек му направите химиотерапия, ще стане ли по-здрав? Не. Панчо, ти си доктор. Ще стане ли по-здрав? Не. Е, няма да стане. И какво стана с... жената ми умра. Митко Шишков. Не, Митко Шишков не се фала на водица да му правят химиотерапия. Димитър Димитров. Отиваме с Димчо, кожа и кости. Абе, не отивай при тия да ти правят тия глибобождане, бе човек. А, добре ми е. Направиха му наистина операция, зашиха му там. Имала е някаква клапа има на хранопровода, която като се увреди, почват, какво става там, нещо връщат, киселините. Киселини отиват нагоре и те му правят операция и му зашият тук клапата и той се оправя. И беше кожа и кости. И като отидахме, молихме се, направихме отричане и той повярва и изповяда се, че е грешник, изплака човека, оправи се, оправи се, напълнява, започва да се по-рано, не можеше да се храни. Вика, каквото хапна, ври. И с Георги Тодоров, дето идва на Теменушка мъже, отидахме в Громчин, купи си той едно место, една къща за 10 000 лева. И по едно време, след няколко, една-две години, ще му правят химиотерапия. Абе, каква химиотерапия, бе, беги оттам, бе, жена му е заболекарка, му казала, бе, ма как се кога ти правят химиотерапия, бе, мирувай си, за какво търсиш, бе? Обаче се разчуче Митко, Димитров е и Церен. Отиват, правят му химиотерапията и Димитър си замира. Това е положението, това е истината. Нема го, отиде си. Извикаха ме във Франция. Една българка лежи, умира от рак на коста. И отидахме с Пламен и тя каза, извинявайте, че не мога да стана, но не мога да седа, не мога да седа. Адски болки и лежи там и пъшка. Викам, нема да ставаш сега, какво ще ни посрещна и ти си болен човек. Отричахме се, молихме се. След няколко дни тя стана, качихме се на колите, тя кара колата с 160 км в час, 200 км, отидахме на Алпите, там на едно езеро, радваме се, всички се радваме, седех аз там един месец във Франция, водихаме по църквите, от църква на църква, прибирам се тук и сънувам сън. Маринка, я карат в болницата да й правят химиотерапия. И се обаждам там на Пламен. И в съня я вкараха в болницата през вратата и свърлиха през прозорец. Вие си изтълкувайте себе. Правят и химиотерапия, Маринка си заминава. Какво като е Франция? И Франция, и България. Методите едни и същи.
Изцелява ли Бог с полагане на ръце? Изцелява. Павлина Барковска, други, нали, Митко Шишкови, жив и здрав. Моята племеница, Румяна, се разболява от рак, лекуват я и тя пита професор Киро, какво ще ме лекувате? Химиотерапия и облъчване. На дясната гърда има колкото яйце, малко яйце, туморно образование, взимат биопсия, вика професор Киров и казва карцином. Карцином значи рак. Какво ще ме лекува това и това? Може ли да се откажа от това лечение? Не може. Защо? Защото утре баща ти ще ни съди, ще ни вкара в затвора, че не сме те лекували както трябва. Добре, а може ли да разпича, аз съм пълнолетна, че се отричам от вашето лечение? Така може. Дай да направим един. Протокол, правят протокол. Румяна Тодорова се отрича от лечението на раковата болница. Отива Масотех. Румен, съгрешава ли си? Да, Войче, съгрешава си. Грешна си. Добре, щом си грешна. Сега ще се молиме, Исус е дошъл за грешни човек. Положих ръце върху нея и тя каза, помолихме си, тя каза, стана. Какво стана? Изцелението. Ма видимо, не е станало. Един ден, да не го разказвам, аз съм го описал, един ден, сутринта, тя вика, майко, си става и вика, подкосиха ми се краката. Тичам, какво роме? Буцата я няма. Сега жива и здрава, работи в Йор. Но съм сигурен, че ако и направя сега една химиотерапия, ще се зави. Това ви казвам, това са фактите. Това са фактите. Верни ли са думите на Господ Исус Христос? Верни. Какво иска Той? Повярвалите. А повярвалите ще ги следват тия знамения. Повярвалите. Димитре, ти не си идвал от тогава, когато се случи с мене нещо. Една сутрин и беше, не след обед. И изведнъж, както говорих по телефона, започнах да чувам въздуха, който минава тук през ноздрите ми. Свърхчуваемост, за което ти говориш. И това нещо си стои така, нали, и това ти тога на ухо. Отивам на село, котката като манка чувам. Бър, бър, бър. И това ме направо ме бесява. И много добре го разбирам неговото състояние. А той като каже свърхчуваемост, ние викаме, бе, бега от тук, каква е свърхчуваемост. Какво е това? Защо Господ го допусна? Да ти повярвам, бе, човек. Че наистина страдаш. Че наистина страдаш. Но това говоря на ухото ми, колко пъти говоря аз. Не може да се говори по 5 часа с това телефон. Не може, ама аз само 30 минути ми. И 30, ама 10 души. Ето ще ти кажа колко време. Половин час, 5 души се обади. Половин час бехме заедно. Един след друг, един след друг. Откъде ли не? Айде от Израел. Па не знам откъде. И като почнат да ми обясняват, ама не ми обяснявайте, вземете Евангелието и четете и вярвайте на това, което Исус е казал. Четете това, което Исус е казал и всичко ще бъде добре. И така аз ви казвам и свидетелствам, че тези думи на Исус са 100% истина. Че всичко това, което Исус го е казал, е 100% истина. Но казва повярвалите. Повярвалите. Защото има много хора вярващи. И ние ги видяхме там. Всички вярват в църквата, такава направи. Молят се. Нали, а в главите им там, некъде. Главите им се занимават с това и това. И затова, като отиваме на църква, нека слушаме това, което се говори. Нека се молиме да си съсредоточим и да викаме. Милост Господи! Милост Господи! И така вярваме на това Слово Божие, че Исус, след като
настави учениците, на 40-тия ден след Неговото възкресение изведе ги на хълма дигна го облака и така както го гледаха ангелът им каза Галилеяни, той е Исус, който видях да отива на небето, ще се върне и ще дойде отгоре. И сега всичко това се е изпълнило и ние чакаме идването на Исус. И това може да стане много скоро. И трябва да бъдем будни и трезвени, и особено сега по тия празници внимавайте, защото се намират провокатори и фалшификатори, проповядват, лъжат, мажат разни работи, подиграват се, не се подиграете. Искам и това да ви кажа, че оная сутрин чух, не можах първите думи да разбера, да ги запомна фактически, че Бог се гневи на хулите и че всяка хула, нека го запомнат всички, които обичат да хулят, всяка хула, така го разбрах, против православни християни, против католически християни, против евангелски християни е хула против Христовото тяло. Защото всеки един християнин е част. И сега Стойка беше при мен от Пловдив, ама тя е едно момиче там от това, от Еквадор. Бог е открил и какво е открил? Че католиците са в ада, а па само те са тия православните са там в ада. Еби това са хули. Но голяма хула, но голямата хула, казва, се нарича реформираната църква. Това чух и това ви казвам. Но голямата хула се нарича реформираната църква. Коя е тази реформирана църква? Модерната църква. Реформирана, модерна. И това какво е представлява пред Бога? Подигравки. Хули, смехури. Днеска там една сестра каза, че е била на някакво младежко събрание, защо да го криеме това, нали, че имало някакво събрание и младежкият лидер разказвал за едно момче, което се молил, Господи, искам да ми дадеш колело, искам колело. Моли се днеска, моли се утре, моли се други ден и накрая взима иконата на Дева Мария, за нас е в планината и му казва на Исус, понеже не ми даде колело, ето повече няма да видиш майка си. И изгорило ли, заробило ли там иконата. И вика, младежите си кикат и се смеят. И той, лидера, се смее. И хули се смее. Какво за какво се смее? Това ли трябва да се говори? Това ли трябва да се говори? Да се смее с... Да не казвам коя църква. Отивам в една църква там, евангелска, вземаха едно плюшено куче и чукат от амона и вика, давам 5 лева, айде да се раздаваме. В евангелската църква, бе това какво е това? Какво е тази църква? Реформирана църква. Реформи. Какви реформи? Как трябва да стоим пред Бога? Със страх и трепет. Аз ви казвам това, което прочетах, това, което съм видял и чул. Исус е жив, възкръснал е. Чул съм от устата му думи, видял съм образа му. Казва некой, никой не е видял образа му, никой не е чул думи. Чул съм и думи, видял съм и образа му. И в съдния ден, вие, които ме слушате, сте малко тук, но той ще ви пита, абе, това Петър Валеп, като ви говори там, замислихте ли се, че аз съм жив, че не съм легенда. Не съм легенда. Както некои тук ги питат, журналистите питат там различни депутати. Вярвате ли в Исус Христос на Възкресение Христово преди няколко години? Да, вярваме. Исус Христос е философ, учител. А вярвате ли, че е възкръснал? О, не, това е легенда. Това е легенда.
апостол Павел какво казва, какво пише? Ако няма възкресение, празна е нашата проповед. Празна е и вашата вяра, ако вие не вярвате в възкресението на мъртвите. Това е вярата на християните, че ще възкръснем. Аз го вярвам. Аз го вярвам и ще възкръснем не само както го окултистите говорят, нали, че само тялото ще възкръсне, то е съобратно. Духа ще възкръсне, а пък тялото ще изгние. Такова възкресение, което е станало с Христос, такова стане и с мен и с теб. Ще стане такова. Ама къде са телата на ония, които са се удавили? Господ ще каже да излезнат там от океана или от морето. Да излезнат от ада. Да излезнат. И ще се облечат кости, плът, кожа, няма дихание. И ще изпророкува, пророка ще каже, да дойде дихание и всичко ще възкръсне. Рано или късно. Това вярваме ние. Вярваме, че всички ще възкръснем. Сега тук има една бележка. А, това е някаква сестра. Да хвалим Господа с 555. Добре. Аз имам едно предложение. Един младеж се обади. Молете се за... Да се молиме за 10-ти Е клас в Бургас от немската гимназия, защото се нещо правят там от този Е клас и той младеж казва да не би Господ да ги шамароса и да ги изтрепи. Подиграват се, хилят се, бръщолеват глупости. И аз го казвам, нали, по телефона ми се обади. 10-ти Е клас от немската Германия, немската гимназия в Бургас. Господи, вразуми ги тия деца, не знаят какво правят. Помилвай ги, вразуми ги и докарай ги до покаяние. Но не ги изтребвай, защото по-виновни са родителите им и учителите им, които са ги, така са ги научили. Добре, да се изправим и да се молим и да има нужда. Имам няколко нужди, така сме да трябва. Да? Имам няколко нужди. Първо ценка ще пътува за щатите в четвъртък. Да? Бог да благослови, амин, да отиде жива и здрава. От Пловдив ми се обадих за Ирена. Има болки в гръбнака, знаеш на стол нещо. Така. Поръчали се да се молим. И аз искам да кажа за Радослав, алкохолен, хепатит, след него идва цирозата. Има желание, обаче няма сили. Значи он е го хванал толкова жестоко и ама ви сили. Радослав трябва да повярва. Вярва. Да. Колко вярва ти си знаеш. Да, значи трудно. Трябва да се смири. Да. Трябва да повярва. Знам, че им е трудно. Обаче Господ иска да види. Да види, че Той казва, Господи, помилвай ме! Да. Той да викне. То ние може да си викаме колко си искам. Обаче, ако Той не извика, ето, ние се молиме за бащата на Бойка, но Той накрая каза, Бойка, аз го направих заради теб. Ами няма да има резултат. Няма да има. Той трябва да викне. Спасението ли? За? Тук преди известно време, може би преди месец и половина, ако не и два, се молихме за един приятел на Митко от Търговище, който не беше добре. Той беше просто на големия каза, как проблем с черния дроб. След като говорих по телефона, в отричане, покаяние, всичко по мирния договор минам, сега става, ходи, разхожда се, но му е още трудно така да говори. Но както прие вече така се обърна към Бога, чувства се действително, че приказва ли вече? Добре, има промяна. Кажи, брат Димитре. Аз искам да прославя Господа, да го благодаря, да ми остави подкрепата, да ми оказва, да ми на диските. Добре. За краси, за другата здравка. Здравка. И другата здравка, приятелката на сестра ми е много зле, във болница е признала. И Краси от Люлин. Ради. Красимир от Люлин. Краси, Руна, Краси от Левски.
И накрая... И аз искам да кажа, че здравка от Кражница. Да? Тя е в болница в момента. И здравка. И двойна бронхопневмония, и другите болести, нали? И на диабета, сърцето, духа, които са сложни, и да, двойна пневмония. Сега и е кислородата и тази. Да диша кислород, тук е две традиции. Така. За Георги ще се молиме, ама лично той трябва да вика милост Господ. Сега за Йосиф ви казах, че сестра му каза, че се е помолил милост Господи, ама го е срам, вика. Срам го от мене, от майка му. Знам, че е така. Така и аз съм се срамувал, когато за първ път съм се молил. Да се прияви. Господ да свърли тези антихристи, които искат да облъчват вярващите Амин. С лъчево оръжие. Господ да им забрани и да не могат. Амин. Амин. За Украина и Русия, че се готвят... Аз го казах, пак го повтарам, че отново, отново са се захванали с тая дейност, а те го правят. Те са убийци, нали? Той в Англия го усипаха стронци в кафето и го ликвидирах. Но тук може да пострадат самите убийци. Защо те посегат на християните? Посегат на християните, нека да отворят там разговора ми с Румен, майор Румен Николов, нека да видят какво сме си говорили и да видят, че това се изпълни в Черногор. Сега отново са се хванали да облъчват активните християни. Отново ще дойде радиация върху главите. Отново ще дойде. И после питат защо. Еми защото не знаете какво правите. Обвинете ги те, които са виновни. Панете ги, вие сте крадци, разбойници, мошеници. Панете ги, съдете ги и тия християни. Защо ще ги избивате тайно? Никой да не знае. Ма вие си мислите, че не знае. Ма всичко се знае. Господ гледа отгоре и вижда какво правите. Да се молиме и вие се молите в личните си молитви. Всички планове на антихристите за унищожаване на активни християни да бъдат разрушени. Амин. Защото ако бъдат избити тия активни християни, ще падне проклятие върху главите на всички комунисти. И тогава ще дойде и ще стане София на разорана нива. Защото те поддържат тия разбойници и убийци. Убийци! Убийци, Фоти, Яна ми показа Господ как се го убил. Облъчен, сега и той панал на земята и то. Господ да ги смъмре, но това, което ви говоря, аз усещам особено помазание, като ви говоря сега, че ще стане това. Ако не спрат да избиват активни християни по най-модерен начин. Техните модерни начини Господ ги види. И за това ще се молиме за защита на всички християни. Амин. Господи, Ти всичко знаеш. Ние сме малко, една малка група хора. Но Ти знаеш, Господи, и ние верваме, че Ти си между нас. Ние Те молиме за тези нужди, които беха предложени. За Димитър, за пълно развързване, освобождение и целение. За мир в главата му, за мир в дома му. За едната Красимира. Господи, в Левски ге, изцери белия дроб. Молиме Ти за Георги, и цари белия му дроб, но му дай, Господи, дух на покаяние и на молитва да извика към Тебе. Толкова ли е страшно и трудно да извикаме и да викаме милост Господи. Молиме Ти за Йосиф в Израел. Помогни му, Господи, да се освободи от срама за срок, от срама от дявола. И да се моли пред жена си, пред майка си, пред сестра си, без да се притеснява. Възстанови лявата му ръка и левия му крак. Молиме Те, Господи, за брат Иван и неговия дом. Молиме Те за Радослав, Господи. Алкохолен хепатит, страшна работа е. Черния му дроб е в опасност. Сили му дай да хвърли бутилката. Дай му сили да чупи бутилката и да не посея към нея, Господи. Смили се за него. Молиме Те, Господи, смили се за Димчо, за брат му Краси, за целия му дом и целия му дом. Молиме Те, Господи, за Стайко, защити го, пази го, Господи, да не се подхлъзне нито наляво, нито надясно.
Милост за здравка, Господи, смилни се за нея. Молиме Ти и за другата здравка, която е в болницата. И тя е, Господи, толкова чудеса извърши в живота й. Направи още едно чудо и цари сега и върни от смърт в живот. Милост, Господи, за сестра Ели, и за Антонио, за Лили, помилвай цели им дом и род. Молиме Те, Господи, смили се за тая сестра от Пловдив. Смили се за нея. Молиме Те и за Светлана. Помилвай я, тя се колебае. Свещениците й говорят, който влиза в евангелска църква, върши голем грех. Ако иде в дискотеката, не върши. Тия свещеници ги вразуми, Господи, да се опомнат и да се свещат. Господи, помилвай народа ни. Молиме Те за сестра Мария, молиме Те за Зарко, за Димитър. Боже, благослови ги, помилвай ги, пази ги. Милост, Господи, за Панталей. Молиме Те за моя приятел Панталей. Господи, има проблеми и въпреки всичко, въпреки предупрежденията, продължава. Похвалял се е на Роси, че взима хомеопатични лекарства. Дай му да разбере какво пие, да се опомни и да се свести, Господи. Помилвай го, слава да бъде името Ти. Милост за брат Христо и неговия дом и род. Боже, благослови ги и помилвай ги. Спаси домовете ни. Спаси домовете ни. Спаси родовете ни. Привличай роднините ни към себе си. Прибавяй ги към спасяващите. Слава да бъде името Ти. Господи, помилвай всяка душа, която беше предложена на това място за спасение и за изцеление. Молиме Те за сестра Ваня, която е на почивка. Бъди с нея, да се върне от там, жива и здрава. Господи, помилвай нея и целия дом и род. Слава да бъде името Ти. Моля Ти за моята сестра. Да не се облича от разни странни учения, но да държи Словото Божие. Господи, помилвай ни, сине Давидов, мини от глава на глава сега и от сърце на сърце и до косни ни. И помилвай ни, изпълни ни със силата. Халилуя! Халилуя! Слава Тебе, изпълни ни със силата си, Душе Святи! Пази ни от тия разбойници, от тия убийци, които посягат на активните християни. Разруши плановете им, съсипи делата им, Господи. Слава да бъде на името Ти. Благодариме Ти и молиме Те за нашите сънародници по целия свят пръснати, по чужбина. Пази ги, помагай им, Господи, живи и здрави, където стават бедствия. Моля Те за моите приятели в Чили, за Марселино, за Дина, за Уго. Боже, опази ги и защити ги, слава Тебе. Господи, помилвай страната ни и народа ни, опази ни от катастрофални земетресения, наводнения, пожари и други бедствия. Особено Те молиме по празниците, по Възкресение Христово, пази страната ни от наводнения, пази страната ни от бедствия, Господи. Помогни Той народ, живи и здрави, радостни да посрещнем Твоето Възкресение. Слава да бъде на името Ти. Благодариме Ти. Слава, чест и поклон на името Ти. Амин. Ако има някакво видение, откровение. Да, убийците и разбойниците, от които трябва да се опади, значи един войник е клекнал от карабина. Значи са на мушката на Бога. На мушката на ангелите са и после ще пищат. И ще кажат, защо? Тук има някакви дрехи. Димитър, ти ги остави. За какво са? На Димитър. За молитва ли? На Димитър ми се. Хайде, помоли. Господи, молиме Те, освети тези дрехи. Да се разпръснат всички болести и нечисти духове. От леглото, от възглавницата, от дрехите на братимите. Спаси Той младеж, Господи, и помилвай го. Сина да ми да помилвай го. Бронирай го срещу сините на тъмнината. Бронирай го срещу обношенията на дявола. Господи, да замлъкнат всички нечестиви. Моля Те, дай му Христов ум.
Дай му мисълта му да тече спокойно. Господи, помилвай го. Молим ти за други, които имат такива проблеми. Малки или големи. За Любомила, развържи ума й. За Нора, развържи ума й. Освободи ги. Господи, ако има други такива. Господи, помилвай ги. Сине Давидов, слава да бъде името ти. Смирните за брат Димитър. Молим ти и за другите Димитровци, помилвай ги. Молим ти за Николай на Цецко, освободи го от наркотиците. Освободи го от цигарите, алкохола. Милост Господи за твоя народ. Слава да бъде името ти. Амин. Значи чувате музика. Ами музика, зависи каква музика, да не е рок. Не е рок. Каква тържеста на хубава музика. Като се моли за Димо, за неговия род, нали? Да. И след това за Стайко се моли веднага. Значи виждам едно и също видение за него и за Стайко. Значи една тъмнина. И неко тяло като на змия, такова го виждам как така пълзи, пълзи. Аз го виждам обаче, нищо че е тъмно, такива ни движения е така прави. А какво е това, което? Ми предполагам, че някаква змия, не го вижда в автоматурата, се движи като змия. Бе. Като змия. Господа я смъмра тази змия, да я унищожи в родовете им, да не кажи, че се тръгна. Защо още се тръгна, се бъде за твоите родини? И след това за Стайко се помоги. Това продължава и за това си за Видиш едно змия. Маре, нещо дига църка. Искам да споделя с вас един сън, който имах преди няколко дни. Обикновено сутринта вече към 4 часа в края да бъде сън. Съвсем накратко, виждам юната вечерта, предпочитая като сърп. И изведнъж, ама много народ в града. Изведнъж започна да излиза пушек, ама на кълбета, на кълбета. Страшно много народа се развита, разпищан. Почна да бягаме някъде. И аз си да на да ядам като... Ама огън ли беше това? Не, просто както е луната. Пушек. Отдолу започна да излиза пушек на кълбета, на големи черни облаци. Черни кълба. Черни кълба, дим. Се издигаш от къде беше, от какво беше? Ами да паси Господ България от междуусобици, да не се изпотрепа. Да, скрися луната от дима. Защото има сили, които имат интерес да на етническа основа, на политическа основа да се бием и да се караме. Брат Христо, имаше ли? Ами да завършиме. И сега благодата на Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, с домовете ни, с родовете ни, с народа ни, с църквите ни и с християните в целия свят, от сега и до века. Амин. Фойерверк гръмна. Амин. Дай Боже да...